Съобщението за кражбата от земеделската кооперация в село Зетиво е получено на 19 октомври в 8.20 в районното управление на полицията в Черпан. Изпратеният на място екип от униформени е установил, че за времето от 7 до 19 октомври крадецът е успял да източи близо 7 тона дизелово гориво. Неизвестният посетител е действал след като щупил крана на цистерната в двора на земеделската кооперация. По случай е образувано досъдебно производство.